по-добър от хип-хопа ти. Чи? Чи? Не ти. Чи? Чи? Бах, чи, ах, чирък я човека. Бах, чи, ах, чирък я. Бах, големи си. Бах, големи си. Той аз не съм, бе. Аз съм това, бе. Бах, си, ах, чирък я. Бах, чи. Той се базика, според мен. Не се базика, бе, Слави, бе. Няма за кого се базика, той има бах, сях се ръкия, че е. Вай. Има продължение, да, ще го пуснем в другото предаване, ама не е по-добро от оригинала, май. Не е по-добро от оригинала, май. Скандално ли е? А, искала да бие репортера, да, аз го гледах, да. Ама те пък... Телевизиите го яхнаха така и трупат слава на негов гръб, както и ние в момента. Не е редно, между другото. Не знам как се казва това момче, обаче го поздравявам за спортните му постижения. Не, между другото, изкуство е да бъдеш вайрал и да направиш нещо, което да се гледа от толкова много хора. Кой може да му стъпи на този човек на малкия пръст? Много малко хора, разбираш ли? След 10 години никой няма да го помни, Слави. Той може да направи много повече... може да... Има само един Джирджано, вики са. Според мен, ако човек правилно се възползва от момента на слава и си играе добре картите, може да натрупа, да направи голяма кариера. Например, той може в момента да стане един от най-популярните фитнес инструктори в София и да тренира всички поп-фолк изпълнителки и да взима яко кинти в фитнеса на някой хотел. И после ще след 10 години... Не, то е интересно, гледаш колко е тъп, 15 секунди, ама ако трябва да увидим... Може и по-дълго време да го гледаме. Да, нищо. Аз говоря почти сам. Така, колегите са ни приготвили една малка изненада, тук свързана с един малък Роро. Аз не съм я виждал, но нямам търпение да се гмурнем в играта, за да видим какво имат те предвид. Сега, да чуем следващия зрител. Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер. Кой е там? Максим. Максим е. Как си, бе, моето момче? Винаги добре. Винаги добре. Е, това ми харесва в теб. Си винаги добре. Много ще се радвам да те чуя някой път, когато не си добре. Защо така? Ами, ще ми бъде интересно да се запознае с другата ти страна. Ми, трудно може да стане това. Що? Ми, не знам, такъв съм като цяло. Трудно мога да бъда. Не се предаваш, викаш, и най-големите предизвикателства да се появят, ти да. Си винаги боец, нали? Точно така. Уважавам те за което. Ако все пак настане труден момент в живота ти, да знаеш, че аз винаги съм насреща. Благодаря за което. На един клик разстояние във Фейсбук. Благодаря. Ай, сега с усмивка бързо да скачаме в пъзела. Гледам, че си се наточил, да. Първото, което искам да кажа е, че искам да си подаря, съм Господинов от Twitch-а. Да. И искам да си подаря тениската на Коко Мола. Защото той е голям фен на World of Warcraft, по-голям от мене. О, браво! Спортсменски жест, много приятелски жест по-скоро. Вие да, познавате ли се лично? Ми, не, но сме оформили една читърска група с него. Той е модератор, заедно с Пламена. Обвиниха ни миналия път, че сме читъри. Но Twitch-а ни подкрепи и каза, че сме от малкото мислещи хора. Браво, супер! Ти сега ще читваш ли или ще играеш... Ще читна, няма как да не читна. Трябва да има малко. Е, братле, представиш ли да играеш сега след това изявление? Колко малко смяташ да читнеш? 90%. Абсурд! Трябва 70% да... Е, защо? Вероятността. Максиме, какво те правиме? Няма да те пуснем да играеш. Аз съм много лош в момента. А? Еми, тогава... Кажи, че се шегуваш. Ма как, бе, колко... Шегуваш се, нали? Шегувам се. Не, Тим, вие ме взехте за мезе тука. Да се излагам и аз. Абе, Максиме, добре. Имаш чувство за хумор. Все повече и повече те опознавам, така че следващия път няма ти се вържа. Да видим сега пъзела, къде отиваме, къде скачаме. Ами, на някои от непопълнените точки. Първата, втората, петата. Айде първата. Айде първата. И да видим малкия Роро долу вляво. Кой е то малък Роро, бе, братле? Може да го видим малкият. Много съм малък. Пуснете ме да изляза. Не ме затварите в тази сфера. Помощ! Помощ! Какво Twitch-а? Twitch иска да види кецове.
Какви кецове, брат? Твоите много ни харесаха. Моите кецове? Да, имаше един момент, с който 500 човека постоянно искаха да видят кецовете. Обаче още не беше дошло времето. Ема за... къде да ги покажа, братле? Е, как ня? Нека да загасим играта и да покажа някъде от трети ли. Да, я знам както в началото ни показа стайлинга ти. А, кецовете са много яко. Е, сега ще ти направя една снимка и ще я пусна в Фейсбук. Ба. Бах! Айде да играеме! Айде да играеме сега, пъзъл е твой. Ето го там, горе. Ти си. Колеги, моли да ме добута, да ме търкунете така до пъзела. Горния ляв ъгъл, добре. Горния ляв, горен ляв сега. При мен имам дилей обаче. Надолу. Надолу, да. Надясно, нагоре, наляво. Ах ти е, гаден читър. Кво да гледаш, ти знаеш? Е, братле... Не, значи да... Шегато на страна, но не съм читър. Вярвам ти. Вярвам ти наистина. Зелено. Все пак, аз ако съм читвал или нещо такова, ако празна награда, сега от може би от 7 позвонявания, сам винаги си дал и наградите в Twitch, така че... Няма смисъл от това читване. Абсолютно. И както ще да. Няма да изпадем в физични полемики. Давай да продължаваме нататък. Погледнем следващия. Забелязвам, че имат с всяко едно, нали, се увеличават червените квадратчета, които има. Тоест, това са някакви трудности. Трудности, да. Да. Еми, добре, нека да пробваме от горното квадратче, което се намира в долния десен ъгъл. Ако ти спре тук кабелчето, ще загасне ли пъзела? Кое кабелче? Е, това тук кабелче, виж ли къде съм го пипнал? Ами, не знам, обаче по-добре май да пробваме. Така, айде да почнем сега. Давай. Така, това квадратче, което е над червеното долу. Над долното? Да. Добре. Така. Имаме само да дойде при мен сигнала. Така, еми нагоре. Как го правиш това, бе? Кое? А, не, не, май няма да успееш. Сега нагоре или надолу? Значи, той е цаката тук да не попадем в такива затворени улици. Еми добре, дай надолу, то така и така май ще претака. Това ама да видим. Трябва да почнем от някъде другаде. Значи, по тая логика, ние ще трябва да почнем от лявото квадратче до червеното, т.е. второто червено трябва да почнем от лявата страна. Кое е второто червено? Горе, горе което е? Да. Добре, от лявата страна, сега на къде? Надолу. Ляво или дясно? Имаме само да погледна. Надясно. Така. Така, тук отново имаме възможност да избираме. Нагоре. Нагоре. Така. Значи не е така. Не, не е така. Абсурд. Добре, значи почваме от дясното квадратче на червеното. Горе. Да, пак горното. Горе или долу сега? Надолу. Добре. Така. Отново избор за ляво, за горе или за долу? Така. Сега сме... няма как да стане. Защото пак имаме задънен улица, каквото и да направим, пак ще попаднем. Викам, бе, това е тази ръка тук, където излиза извън играта, а то бе, така. Добре, нека да пробваме от горния десен ъгъл. Чакай сега, да го рестартираме ли? Да, да го рестартираме. А добре, няма ли някаква възможност да не го рестартираме, ми смисъл да връщаме позиции назад, смисъл няма лойка така да... Е, как, няма? Не може. Еми, дай да знам. Еми добре, нека да пробваме от горния ляв ъгъл да погледнем.
мисля, че имам някаква... Отново горен ляв. Да, горен ляв въгъл, където... Да, горен... Само... Да. Добре, надолу. Да. Надясно. Така, да погледна нагоре. Ляв, примерно, да дойде. Така, надясно. Нагоре или надолу? То нямаме нагоре, надолу имаме наляво. А, да. Зависи от, от коя гледна точка. А? Пак, ти да не си прецака. Легнал? Не. Добре. Точно пред телевизор съм, пак ще се прецака. Добре, да почнем от средата. Централното, което е на 1, 2, 3, 4, 5, значи на третия ред. Няма как средното. Да стане така. Да. Средното, добре. Да. Така и ще почнем надясно. Да. Така. Само да погледна и пробвам да дойде. Надолу. Така. Е, пак няма да стане. Така. Добре, ако почнем примерно от третото квадратче, което е отгоре, където е точно под болчето или винч или там, не знам как се връзва. Да. Наляво, надясно, надолу. А, наляво. Така, надолу. Е, пак стигаме до тука. Мхм. Добре, да почнем от квадратчето, което се намира точно под червеното. Горното? Точно, да, от горното червено, което става точно този кръстопът. Mm-hmm. Така, сега сме на... надясно. Добре, интересно. Така, надолу. Ммм. Пак. Добре, ако примерно ние пробвахме ли го така от долното червено, лявото квадратче да почнем, защото явно той е десния ред ни прави проблема. Долу? Потощо левия ред. Да, значи както е червеното квадратче, да, нека така, точно това квадратче, което е в лявото червеното и да почваме на ляво. Да. Само погледни при мен да дойде. Така, нагоре. Май се така, получи. Така. Браво, така. Страхотно. Левия модул, левия панел е отключен. Почна да мига лампичката. Остана един да. Последен пъзел. Добре, според нека да го погледнем. Траян, най-трудния. Така. Я да почнем от квадратчето червеното, което е най-в ляво. Т.е. долния ляв ъгъл. Получих един SMS. Роро, днес приличаш на крадец. Така. Къде почваме? От? Долен ляв ъгъл. Долен ляв, така? Да. Наляво или надясно? Така, на... Оу, не, абсурд. Добре, значи... Времето изтече, за съжаление. Обаче ти справи брилянтно. Още добре. Една награда, на кой ще дадеш този път наградата? Така, нека да измислим спорно някакъв въпрос. А, добре, значи нека Квистим да напишем... пластмасови чашки, ние имаме чашки на Next TV, къде отидаха? Така, да, на кой ще дадеш наградата? Така, значи нека да се напише в Twitch-а, коя е първата игра, която Дидо стримна. Коя е първата игра, която Дидо стримна? Да, която игра първа на Twitch, в Twitch. Затрудняваш ме даже и мене. А, да, тихо бе. Така. Evil Queen така. Отговори първа, да, Crash. Evil Queen е първа, Crash. Да. Crash. Еми, значи... Evil Queen да, спечели една награда. Е, една супер. Награда. Много си благороден. И Кокомола да не забравим също. А, обаче, тук боговете казват друго прес. Да те чуем. Най-първия, така. Може ли е там направо да го ставим микрофона? Така, имаме коментар обаче от апаратната, от боговете. Не е точно така. Най-първият стрим за Next TV на Дидо беше заедно с Джонката и беше Silent Hill 3.
Това брои ли се? Добре, да е първия соло стрим. Самостоятелен. Краш. Краш. Добре, добре, нека, зачита, нека, зачита нека се. Да... Зачита се. Зачита се. Да, разбира зачита се, че се зачита. Добре. Как? Добре, абсолютно. Обаче, да, не, няма да... Смисъл, да я знам, мисля, че няма да, няма да е коректно така. Абе, защото коректно? Не сме коректни. Защото веднага започнаха мафия в апаратната и... Добре. Не им се връзвай. Те са най-големите масони са те. Тук в Twitch, абсолютно. Аз им се връзвах в началото много, даже не можех сън, не ме ловеше след някои предавания. Всичко е наред, приятелю. Evil Queen си заслужи, как я наричат? Фапаратната. Фапаратната. Добре, благодаря ти за това весело обаждане. Evil Queen си получи наградата благодарение на теб. Ще чуем по-късно пак, надявам. Стой, не мърдай така. Окей. Okay. Сега пък ми казват, да, стой, да, не мърдай. Я в момента го чух този глас. Колко станахме? Не ме ангажирайте. Не мога да се грижа за него, наистина. Имам кученца, имам много работа. Това е твърде голям ангажимент да се грижа за това нещо. Вътре, за сега ще оставим малкия Роро да се цъкли там по пъзелите. Много сте мили, колеги. Наистина сте много мили. Продупчихте ме, направо ме пробихте, направихте ме на решето. Ето ги. О, добре. Добре, това са сферите, между другото. Това са сферите, да. Добре, супер.